Пуерто Плата – един от живописните градове по северното крайбрежие на Доминиканската република. Тази сутрин в Карибите времето сякаш има свой собствен ритъм. По-бавен, по-топъл и малко по-магичен. Нашето пътешествие започва от Тайно Бей Круспорт, където корабите от цял свят акостират, за да открият очарованието на този колоритен карибски град. Само няколко минути след слизането от кораба вече усещаш атмосферата на острова. Топъл въздух, музика някъде в далечината и усещането, че денят тепърва започва своето приключение. Над града величествено се издига планината Пико Изабел де Торес. На върха се извисява статуята на Христос, напомняща за прочутия Христос Спасителят в Рио де Жанейро. От тук гледката към града, океана и зелените хълмове е наистина спираща дъха. Когато се спуснем обратно към града, ритъмът отново се променя. В сърцето на града се намира Индепендънс парк. Това е мястото, където местните жители се събират, разговарят и се наслаждават на спокойният ритъм на карибският живот. На самия площад се издига красива катедрала Cathedral of Saint Philip the Apostle. Построена през 19 век, тя впечатлява с елегантната си колониална архитектура и е една от най-разпознаваемите забележителности на града. Но Пуерто Плата не е само история, това е и цвят и настроение. Една от най-популярните изснимани улици е Umbrella Street, където десетки пъстри чадъри създават уникален и весел спектакъл от цветове. И да, чадърите са истински. Малка уличка, която доказва, че понякога щастието се крие в простите неща, малко цвят, малко слънце и много усмивки. Следващата спирка ни отвежда към едно от природните съкровища на острова – Пихлибара. В Амбър Мюзиъм можем да видим изключително редки образци на древна смола, запазила насекоми от преди милиони години. Малко парче история, замръзнало във времето. Само на няколко крачки е и очарователната Кале Дуарте, The Pink Street, където всяка фасада изглежда като сцена от карибски филм. Розовите фасади и малките кафенета превръщат това място в любима точка за туристи и фотографи. И когато денят бавно започне да отстъпва място на залеза, Пуерто Плата ни отвежда към своето минало. На брега стои Форталеза де Сан Филипе, крепост, издигната през 16 век, за да пази града от пирати и нашественици. Днес стените й са спокойни, но океанът пред тях все още носи ехото на кораби, приключения и легенди. Пуерто Плата е повече от дестинация, това е усещане. Това е град, който съчетава история, природа и карибски дух. Място, където планините се докосват до облаците, където улиците са пълни с цвят и където карибите тихо ни напомнят, че най-красивите пътешествия никога не свършват.